говорим за фолклор, ето така. Един въпрос от Майя Русинова. Как да се спаси фолклора ни от цялото влияние, от това, което ами, се случва в момента? Значи това е темата, която е най-болна за мене. Аз съм против чалгата и против всякакъв вид поп-фолк и така нататък. Мразя този стил, казвам го и ненавиждам го. Не мога да понасям такъв вид музика. Няма нищо против, който иска да си го слуша. Но това за мен не е стойностна музика и никой няма да бъде. Стойностната музика е българската фолклорна музика. И хубавата българска поп-музика, мога да кажа, и рок и така. Но тази чалга просто аз не я приемам. Да, няма нищо от българска. Не, има всичко. Македонско, циганско, гръцко, турско. Не виждам. Да не говорим за гадните и гнусни текстове, които се пишат, и за така наречените звездички, които се показват и се правят на велики. Да не говорим за умствения потенциал на много от тях, и ги познавам и мога да ви разкажа няколко неща с някои певици, просто които потресаващи неща. Те като вид да ви звучат нещата, но няма да ги казвам, за да. Много се възмущавам, като говоря. Не знам как ще го спасим, фолклора от това влияние. Не, фолклора според мен си остава спасен. Той си остава някъде непокътнат. Коя музика е над българската по света? Българския фолклор. Няма какво да говорим. Ние ще не се ценим музиката. Това е нещо нормално. Никой не е станал пророк в собствената си държава и ние няма да станем. Това аз искам да бягам навънка и ще го направя отново. Бягане ли? Преди, може би съм бягал от себе си, преди вече не бягам от себе си, вече съм се намерил. Просто искам да се спася. Селенията и простотията просто ме се сипват. На всяка крачка. И с усилия просто не изпадам в отчаяние и в депресия. С усилия. Ето сега включвам един зрител. Ало, добър вечер! Добър вечер! Добър вечер! Искам да поздравя моя любим изпълнител Деян Неделчев. Много мило! Кой ни се обажда? Русица Попова. Русица Попова, добре. Да. Слушаме ви. Да му задам два въпроса. Да. Дали смята да издаде нов албум в България? Така. И кое според него е най-малко професионално в нашия професионален шоу-бизнес? Кое е най-непрофесионалното в професионалната сфера на шоу-бизнес. Да. Така ли? Благодаря. Да, за това обаждане. Беше ми много мило да ви чуем. И така, нов албум. Да, да. Е нещо, което... Хубав въпрос. Да кажа на зрителите и на слушателите. Да, подготвям нов албум. Започнах да го записвам през юли тази година. Поради финансови причини съм го поспрял малко, но продължавам този месец, отново продължавам да записвам. Значи записваме с моя брат до сега 7 неща и поне още 7 ще запишеме. Така в какъв стил ще бъдат нещата? По-различен от всичко това, което съм правил до сега. Няма да е типична поп-музика. Значи записал съм 2 латино песни, записал съм 2 парчета, една страхотна мексиканска балада на мексикански певец, разбира се, на български язик. По текст на моята снаха Венета Рангело, тя пише хубави текстове. Записах един дует с Радостина Колева, едно откритие от Добрич. Моя брат също с тази певица записа дует. Той има един дует с една певица Весела Минчева от Бургас и морето преди 2 години. Тя стана популярна. Така няколко дуета с моя брат сега предстои да запишем в стил фънк, техно, денс, нью уейв, мелоди, поп. Нещо от рода на Хули Ендрике Иглесиас, имаме едно-две такива парчета и искам да запиша и съм всъщност една-две балади, такива соло, ритъм и блуз, които ми пасват много. Тук в гилдията винаги са ми казвали българския Стиви Уондър. Много обичам да такъв... Имах въпрос, ти го изпревари. Да, ти го изпревари. Само за момента, ето поздравления, има Сутяница Стоилова. Да. Тя казва така, знам, че неговият идол е Стиви Уондър за мен, той е българският Стиви Уондър. Днес въобще има страхотно много комплименти. Аз си го казах без... Не, да. Много пъти са го писали по вестниците и аз... Защо да го скрия? То си е точно така. Аз обичам. Даже в ЮАР виках, абе ти между Стиви Уондър и Марая Кери. Ама викам, чакай сега, те са толкова различни, макар че и са много еднакви. Но, действително, гласът ми е висок. Аз съм не точно типичен тенор, ами съм тенор алтино. Така, имам 3 октави в диапазон, което така не е... Никак малко. Никак малко за един такъв певец.
благодаря на Господ това, което ми е дал. Така, в този албум ще включа няколко дуета, да кажа на русица, както казах, с Красимир Гилмезов, една прекрасна песен, може би тя ще бъде една от най-хубавите, в стил Мадона. Много интересна песен. Значи тази песен се казва След години и тя ще бъде действително хит, сигурен съм. Тя е била за Лили Иванова, между другото. И Лили Иванова, тя сигурно, ако ме гледа, не знам дали ще й хареса това, което ще кажа, но Красик Гилмезов, между другото, като ходих при него да ни прави аранжиментите, каза: абе, тук имам една песен, която Лили Иванова така и така не изпя. И то не защото ни е хареса, защото вика, просто малко ме пообиди, решила със сакага да направи аранжимента. А пък аз вече бях направила аранжимента, бяха съгласувани нещата, но вика, аз отказах да дам песента и аз като чух, много ми хареса и предложих на Краси да изпеем дует. И ние направихме дует. Сега аз нищо не съм пускала тези нови неща и се надявам, че като албума излезе и до година, сигурно януари месец, предполагам да се издаде, няма да смогнем. А има ли вече? Не, защото още не сме записали и искам просто да чуя всичките песни и да видя. Не съм сигурен, че зрителите много ще харесат албума, защото това ще бъде нещо по-различно от това, което са чували като интерпретация от мене. По-разчупено ще бъде различни стилове. Да. Ще имам един дует, с моята снаха Венета Рангелова. Да. И както знаете, аз обичам да правя много така дуети с различни изпълнители. Повечето песните са мои композиции. Ще имат три песни от Красимир Гилмезов, една песен от брат ми, мексиканска песен, както казах, две песни на Радостина Колева, младата певица, и на Пламен Вилинов. Всъщност това е човекът, който съм бил в казармата преди колко години? 84-та се уволних. И всъщност аз му помогнах да дойде в София преди години и той действително сега е новият Тончо Русев за мен. Пламен Вилинов, това е един изключителен композитор, аранжор. Той пише освен за чалгата, да наречем, поп-фолка, пише и за много поп-изпълнители и действително невероятен. Така че, колеги, ако гледате и ако ме слушате, работете с Пламен, защото това е действително най-новото и най-голямото българско откритие. Така, сега мъничко ще те прекъсна за още едно музикално процес, в което ще... После ще отговорим на другия въпрос. И ще отговорим след това и на последния въпрос на Русица. Имам още един зрител, значи ще ви пуснем и вас в ефир. Ало, добър вечер! Ало, добър вечер! Ало! Ало! Не успяхме да се чуем, за съжаление. Опитайте отново, а сега ви пускаме следващото музикално изпълнение на Деяна Делчев, което от концерта, който видяхте преди малко в Казахстан. Фестивала в Казахстан. Фестивалът в Казахстан. Казва се Дихание, сега ще видим дали ще може да се включиме. Добър вечер. Ало, добър вечер. Ало. Не се чуваме, за съжаление. Пускаме музикалното изпълнение на Деян, след което се връщаме в студиото и ще се опитаме да се чуем отново с вас.